Привет хора, отново сме ние. Този път с нещо много интересно. Днес ще говоря по-малко, защото сме с любимия мотор на Любсана. Аз съм само за пълнеж. Много ми е на сърцето тук една тема. Особено с това моделче на Yamaha. Пред нас днес е XSR 900, 2023 година. Много думи мога да кажа за този мотор, но това, което може би най-добре го описва, е една силна емоция. За хора над една определена възраст. Да. Значи нека всички младежи да си изключат клипа в момента. Не е за вас. Не. Този мотор, първият мотор беше FZ6. Докато карах FZ6, прицелвах се в следващия. Мина се година, попадна ни тази бройка и какво представлява мотора накратко? Попада в сегмента нео-ретро. Хем не е, хем е ретро. Хем е ретро. Какви са съставките, които го съставят и го правят така уникална машина? CP3 двигател, 3 цилиндра, второ поколение. Аз бих си взел МТ-9 пред него, но разбирам те. То голям резервоар предразполага за по-комфортно каране. Не е само резервоар. Аз имам слабост към моторите с кръгъл фар, просто не знам, влияят ми по специфичен начин. Да. Свети, нали? Да, и между другото кръглев фар е много по-удачен за събиране на мухи. Като караш срещу него, идва все на локомотив. Да, съпротивлението е много удачно. Между другото, борбата тук трябва да се спомене, че борбата с вятъра на 150 е... Голяма е. Много приятна. Голяма е, но... Особено за големи хора. Искам ти кажа, че пулса ми се повдига, когато видя този мотор, дори спрян на улицата. Това синьо. Готина. И между другото, като се загледаш, цялостният дизайн, като го започнеш от предницата, заедно с тези златисти колове и синият цвят и тази матова черна рамка, придават един наистина много готин стил. Нека не забравяме това нещо, което трябва да се каже при този мотор. Тук говорим за Brembo спирачна система. Brembo спирачки. Много важно нещо. Изглежда ретро, но технологията, която с Yamaha са читали в него, е R1. 6-аксиална потвърждам. Много е готин. Най-модерна електроника, traction, sleep control, wheel control, quick shifter, blipper. Модерно седалка. Модерно. Да. Сега, дизайна изисква жертви. В този случай седалката е малко компромис. Но... Иначе какво? Широки степенки. Като се качиш да се возиш, какво ста? Готин е за кафета, е много готин. Но изработката е уникална. Yamaha са се постарали определено пред този модел и затова има толкова много страшно фенове и почитатели на специално на този модел. Аз ще взема приятелите да ги разкарам, докато ти говориш. Една обиколчица около него, за да видят за какъв детайл става въпрос. Сега ще попътуваме заедно. Аз предлагам да е със звук тази обиколка. Задължително. 3-цилиндровия двигател на Yamaha има много специфичен звук на работа. И сега ще насладим. Страхотен, не? Да. Ето още едни фенове минават покрай мотора. Загледаха се.
Стандартната версия 119 коня, 86 Нм мисля, че бяха, 890 кубически сантиметра обем. В случая този В случая този е А2 категория, ограничен на 35 кВт, но винаги съществува възможността да бъде отключен и да се насладим на пълната му мощност. Да покажем, може би, позицията на шофиране, на каране на мотора. Сравнително изправена позиция на тяло. Много ръмжи, не чувам от него. Не чуваш? Не чувам. Може би среден ъгъл на свиване на колената. Може да покажем и максимално натоварване на машината. Седни му сети. 200 кила. Това е максимално натоварване и ултимативен тест за отдолу за веригата. Мисля, че страхотно се представя махта. Да, много е добра. Виж как ляка. Хода на амортисьор е приличен. Много удобен мотор за бързи разходки, след работно време, перфектен. 2-3 часа след работа. И за клъзване също е приятен. Да. Между другото го препоръчвам, въпреки че не съм му фен. Много ми харесва, който търси качество, изработка и технология. И да кажем индивидуална визия на мотора. Може да го препоръчаме с две ръце. Последните дни го карах из Виена. Хората обръщат внимание определено. Не на мен, на мотора. Аз съм подказката. Още един колега се задава. Да. В случая мотора е оборудван с Michelin Road 6, едни от най-предпочитаните в последно време универсални гуми. Затворете очи! Това не е за гледане. Сузуки. Сменя скорост, все едно е с quickshifter. Малко продължихме. Бобсън, с какво да заключим? Заключваме с това, че Yamaha в този случай, за разлика от някои други модели, са справили доста сполучливо. Не са пестили. Съответно, да, мисля, че може да се намерят и видеа, в които той попада в класация за несполучливите модели на големите производители, от гледна точка на това, че не са достигнати продажбите, които им се е искало. Но това не е фактора, който разбира от мотор, би го оценил. Просто тая индивидуалност сегментира много силно хората, които биха си го взели. Аз виждам само позитиви в това нещо, защото след като няма толкова много мотори по улиците, те сме толкова по-уникални с избора на този мотор. Единственото, което на един притежател на този XSR може да му липсва, това е една генерация. Но това е вече въпрос на вкус. Дали искаш да ти е по-шумен, по-тих, но при всички положения една къса генерация би му седяла добре. Звука и така е приятен, особено звука на засмукване на въздуха, този интейк, звук, който е също характерен. И мисля, че само позитивни емоции може да имаме с притежаването на този мотор. Затова ни следвайте в YouTube, в TikTok, Instagram, Facebook, където ви е приятно. Защото следва още. Зад гърба ни какво виждаме там? Леко така. CB1000 RR+. R+. С подгреб, отдувкане, кожени седалки. Не, много хубава машина от къщата на Honda. И ето ги младите рокери. Искат да се вкадрате. Да. И ще се постараем да показваме също други интересни машини.
И също така не забравяйте, че тези машини, които ги показваме, повечето от тях може да ги имате, ако се интересувате, така че не забравяйте, ни пишете и налично. Абонирайте се, харесвайте ни канала, споделяйте го, ако за вас информацията е полезна. Ако имате въпроси, коментирайте и ние ще се радваме да се включим в една по-затворена дискусия. До нови срещи! Бенг-бенг! Не, това е лоу-бенг. Това е смол-бенг.